стъпките към тяха твърдо, събаряха стрехи, спираха ветрове луди и все сочеха напред. И писмената светваха, чисти, Кирия и Методи, защото е достоен приносът в образователното дело на град Варна и България. Училището е носител на награда Варна за 2012 година. Най-голямото му богатство и днес са неговите ученици, които успешно овладяват знанията в областта на науката и изкуствата. Дълбоко и искрено е тяхното преклонение пред духовния подвиг на патроните на училището, светите братя Кирил и Методи. Благодарение на които днес те естествено звучат думите Общо образователно училище Найден Геров. Седмо средно общо образователно училище Найден Геров посреща своята 50 годишен юбилей. Със самочувствието на училище успешно доказало своето значимо присъствие в духовния живот на град Варна. Доказателство за реализиране на новите тенденции в европейското образование са паралелките с прием след завършен 7 клас и интензивно обучение по английски език, профил природо-математически и информационни технологии и технологичен предприемачество и бизнес. Много са наградите получени от учениците за участие в математически и литературни езици. От 2003 година училище Александър Сергеевич Пушкин е определено от Министерството на образованието и науките за базово училище по руски език и координатор на всички базови училища в Североизточна България. През 2014 година училището чества своята 40 годишнина. Достойни за годишнината са и успехите. 2 първи места. Класните ученици и учители от трето основно училище Ангел Кънчев. Трето основно училище Ангел Кънчев работи вече 39 години с любов, преданост и професионализъм, като дава образование на 778 деца и ученици. Новата учебна година училището приема ученици след 7 клас, профил чуждоезиков с руски, английски и немски език. След 8 клас за първи път в България нов профил сценични технологии, театър в средно общообразователно училище Гео Милев. Училището е носител на много награди на национално и международно ниво. Честит празник на всички от средно общообразователно училище Гео Милев. Държавна опера Варна, Държавен симфоничен оркестър Шумен, оркестъра на Националния фестивал Фортисимо Фест, камерен оркестър Анима, балетни спектакли на сцената на Държавна опера Варна, експозиции в изложбени зали и галерии във Варна и София, записи в Национално радио на фолклорни певци и инструменталисти. Само за тази учебна година наградите на учениците, спечелени на национални и международни конкурси, са над 280, а от създаването на училището до сега 3510. Честит празник на всички вас, концертиращи артисти, художници от Национално училище по изкуствата Добри Христов. Навлиза основно училище Добри Чинтулов, член на асоциацията Кембридж училища в България. Възпитаниците на училището печелят областни, национални и международни награди. Конкурс по проект Моята екологична ваканция, национален конкурс за литературно творчество, първи национален конкурс в България в картини и слово, национално състезание по творческо писане на английски език,
и много други. Значимо признание за професионализма на учителите през тази година е завоюваното първо място в националния конкурс на Министерството на образованието и науката училището «Желана територия за ученика» от учителите по английски език